Благодаря, честит празник на всички. За мен тази награда означава много, тъй като наистина ценя портал Култура, хората, които стоят зад него. Рядко се среща такава комбинация от толкова различни силни индивидуалности, интелектуалци, които обаче могат да работят като една общност, която не си позволява компромиси, не си позволява конъюнктурност. Именно за това тази награда за мен значи много. Наистина това беше едно изследване, което аз работих в продължение на години. Опитал съм се да направя една интелектуална история на българска литература от 50-те и 60-те години на 20 век. Работих над 14 години, вероятно аз самият се промених в това време. Първоначално не си давах ясна сметка, към края започна да ми става все по-ясно, че ако нещо ме ръководи, това не е голямата теория или някаква амбиция да пренапише историята. Искаше ми се да отдадем дължимото на писателите и интелектуалците, живели през това време, да ги видим по достатъчно сложен начин, разбира се, с техните слабости, да не подхождаме с интелектуална надменност към миналото, защото това е голямо изкушение. Да отпишеш едните като комунисти, другите като националисти. Мисля, че трябва да бъдем малко по-смирени, ако не искаме и бъдещите поколения по същия опростен начин да съдят нас. Като един научен труд, части от тази книга, разбира се, са били изнасяни като доклади, публикувани като статии в сборници, и за това искам да благодаря на всички от тези колеги, които са ги прочели, с които сме дискутирали написаното в тях, и ми се ще да вярвам, че по някакъв начин написаното от мен е представлявало импулс, родило е някакви идеи, родило е някакво продължение. Много бих искал да спомена тук тази вечер двама души, които вече не са между нас. Първият е прекрасният ми колега и приятел Яни Милчаков, който така следеше това, което аз правя. Много сме говорили с него, непрекъснато ме подканяше, хайде, довърши тази книга. За съжаление, той не доживя да я види завършена. Другият човек, който също някакси много рано ни напусна, е Албена Хранова, която я видя завършена и беше един от хората, които най-искрено и сърдечно и се зарадваха, но малко след това тя си отиде. Наистина това е, всяка една книга е нещо съкровено за този, който я пише. Това е очевидно. И моменти като този са моменти, в които си даваш сметка колко много си задължен на другите. Работим в осамотение, но не сме никога сами. Благодарен съм на Университетско издателство, което издаде книгата. Много съм благодарен на големият наш художник Павел Койчев, който разреши фрагмент от една негова работа да бъде използван за корица на книгата. Благодарен съм на колегите, които обсъждаха този труд в университета. И не мога да не спомена и моето семейство. Благодарен съм и на тях, най-вече на жена ми Диана, на дъщеря ми Марта и сина ми Теодор, тъй като без тяхната подкрепа, без тяхното търпение и любов, нищо от това нямаше да се случи така и аз самият нямаше да бъда това, което съм сега. Благодаря на всички ви.